Иван, стой така за снимка. Директ към камерата. Имате ли нещо за пиене? Как ми тук нещо трябва? Иване, какво правиш, маняк да те ебана? Кажи, какво става маняк? Чакай, че. Маняк? Маняк. Иване, я кажа им Боб Марле. Ох, голямата главата тя еба. Иване, я кажа им Боб Марле. Ой, Ама не михте. Марле. Кажи, I'm Bob Marley. I'm Bob Marley. I'm Bob Bob Marley. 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 Ай ти как лошо толкова бе? Кажи малко. Олада. Лада кажи, лада. Къде си бе Китай? Къде си бе Китай? Къде си бе Китай? Я, кажи. Абе, кажи, къде отива спирката? Кое? Къде отива спирката? Къде отива? Кое? Автобуса, къде отива? Автобуса. Пътува къде? Ела, че голям май това е Путко. Какво направиш тук в паса, бе? Я. Ето ще стане вече. Иване, за снимка, брат. Чакай за снимка. Ти Боб Марли ли си, Иване? Я кажи Боб Марли, I'm Боб Марли. Боб Марли. Я кажи, къде си бе китаец? Къде си е Китай? Китаец. Вижда, кажи къде си бе китаец? Къде си е Биг? Иване, я съм преди. Ай, повтори просто, Иване. Иване, спи малко. Иване, повтори просто къде си китаец. Абе, аре, Иване. Я пи още малко, Няма, Е. То, седите. Абе, пи малко тогава. Ракия пи. Ти се бата по кукле, какво е? Не, което е? Плане. Аз съм шампоне. Абе, шампоне, ракия. Ире, ей, трева, ей, тързо. Абе, яш малко шоколад. Абе, яш малко шоколад. Това няма да го имам, мускулата на сега ще го управлявам. Мам да бе, хора ли сте да ме разберете? Да ме разберете, откъде може да изкараме малко пари. Пари ли? Не се разгади пари, Ване. Чакай малко. Чакай малко сега. И аз коли разбереш пари. Не, ще правим кражби. Кражби. Наркотици. Откъде? Наркотици. Джонка, монка. Джонка, монка. Няма тонка. Няма джонка. Иване, имаш някой тонкон да видиш. Хитри не ги търсят ни в полицията. Имат бащи, имат майки. Брат, много лошо отрив. Едно, тебе. Чакай, Добре. Аз ще оставя, чуля. Добре. Иване, искам да кажеш само къде си бе китаец. Кажи къде си бе китаец. Къде си? Аре, нямаме Китаец. Аз исках може да взема. Къде си на китаец? Къде си биле Китай? Къде са на Китай, бе? Не спока. Аз те рука, че си тук. Малко графика, не знам. Мам да еба, аз една вечер, знаеш какво направих, мам да еба, аз ще кажа. А кой ба? В лудницата бяха на седмица. Моята верка ма намери, дет не можа да я найба Каруна. Защото там много забраняват. Там тук в Варна винаги сме свободни. Тук в дотерапията, обаче там парите да имам. Иване, моля те, Иване, я кажи къде си бе китаец. Ама кажи къде си бе китаец. Къде си бе китаец? А ти кривоглед ли си, Иване? Не те виждам нещо. Даем да запаля. Дай ме запали цигарата ми. Чакай, пали, чакай. Аре, пали. Запаля го Браво. Чуках мама да еба сиганка, да еба. А кой чука? Ама тя много хубаво се еби, ама. Кой се ебе?
Ćemo najbolje. Bravo. Znaš как да тапише? Аз като кой се бе, майка ти, сега ако бих казал на тия майка ти, кой ще направиш? Един с мустата вратна почва да Кой се бе толкова, майка ти? А оправя една вратка. Я бе, ти бе съвсем со, бе така, Иване, аз съм така бе така, ай Боб Марли, ама си се урите с краката, ба? Ай, йо. Е ти напред, Иване, е ти напред. Камерата, там. Ай, виж Боб Марли, е ти. Иване, Чупи колената. Айде ти обак по-добре. Чупи си колената. Кой е там? Що? И ние кой го правим? Какво правим? Оне път си щупих колената. Аре, Иване, моля те, приготви. Елай там, Иване. Иване, Иване. Аре, Иване. Добре, спокойно е. Може да отидем на друго място. Сега ще мастим, бе. Аре, Иване, идвай Не с да нас. изтукам полицията. Иване, Иване, атка. Иване. Айде, идвай, то слуда вика, така. Аре, Иване, идвай. Айде, идвай надолу към леда. Кой гониш? Кой гониш? Елай, тук те си ни. Айде, Митко. Тук си ни. Кой гониш? Нека е тя тук да стои. Не, Иване, пти. За кой гониш? Иване, искам да направиш така. Айде, Боб Марли, Иване, ако направи. Така бе, Иване, гледай. Ай, Боб Марли. Да, направи го. Момента как свърнеш горе. О, как ще... Давай. Ай. Аз не мога да направя, Ай, Боб Марли. Кой имам тук? Остигна земята и ай, Боб Марли каже. Направете, ай, Боб Марли. Дай пак, Иване. Направете така, ай, Боб Марли. Иване, ай, направете, ай, Боб Марли. Давай, Иване, никой ще, Иване. Давай, надолу стъгна. Давай, Иване, надолу. Идвай с нас, Иване. Иване, идвай с нас, бе. Ела, Иване, ще видим цигария, брат. И знаеш, че ми цигаря, атка, идвай, аре. Колко ще бе? Виж как си давам да пушиш, няма да дойдеш с нас. Ако се преведеш, аз повече цигария, я ти дам. Кой каза, че крам пистолета?